Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Започват минути за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. Обещаната поредица от творчески портрети на актьори от варненската драма продължават съзнателно. През месец март ще отбележим 95 години от създаването на тази емблема на културния живот в морската ни столица. Аз ще разговарям с поредната звезда от варненската трупа, небезизвестната Теодора О. Михайлова. Поводът да е повече от приятен, показваме една снимка от далечната 1983 година, където тя се подвизава като дъщерята в ретро. А сега ретро се вихри на сцената на варненската драма, като тя отново играе, но вече е много по-палва и много по-възрастна. И така, здравей, Теодора. Здравей. Какво ти дава ретро? Това е последната ти роля. Ами, много ми дава. Дава ми младост. Колкото и да е парадоксално, според мен. Смяташ ли, че проблемите, които са заложени в ретро, като капан, в него ще влязат много хора, и млади, и по-стари? Защо като в капан? И тази самота, която убива, тази борба за любов, тя си е вечна. Тя си е вечна, да. И при млади, и при по-стари. Така че тя си съществува и трябва да я има. Без нея света спира. Добре, ако те попитам, какво е театър за тебе сега, днешна дата? Ами, каквото винаги е бил. Спасение. Спасение от какво? От ежедневието, от трудностите в живота, от лошото край мене. Спасение. Хляб и вино. Това е. Опойва и дава сила. А не игра ли се на роли или още си искам? Не. Аз не познавам артист, който да каже, че се е наиграл и че не желая повече да играе. Няма такова нещо. Много се радвам, че пред мен се намира от Учителят на Утрин, една емблематична пиеса. Ти си там Десислава, красива, властна, можеща, искаща, владееща всичко. Какво ти даде тази роля? Тя беше доста неочаквана за мене, тъй като трябваше да играе друга актриса, но така се стекоха обстоятелствата, че я получих аз. И бях много щастлива, разбира се. Много красота ми даде и пак любов. Добре, стигам до една друга много интересна снимка. Това не беше ли от къща на Антон Страшимиров? Това е от къща, да. Точно тази снимка и още една има. Ето, показвам и нея. Да, същата роля, госпожа Ленка от къща. А тези снимки са от гастролите ни в Одеса. Одеса. Има спомен и от Одеса. Да. Добре, много бих искал да покажа и от госпожица Юлия на Стринберг. Тук и с Надя Свилен Стоянова в Страстна прегръдка. Да, Кристине. Една много любима моя роля. Най-интересното е, че това представление на Стринберг имахме щастието да го изиграем в град Малмио. Бяхме поканени там. Тогава много ще се шумеше за този гастрол на Варненския театър в Швеция. И не без основание. Това е нещо много тогава госпожица Юлия беше една Илияна Даскалова, която сега далече Нова Зеландия. Но тук те откривам в Нора на Ипсен. Това госпожа Лине съм, от Нора. Да, с един чудесен партньор. Това е, Бог да го прости, Йордан Мотафов, който ми е първия партньор на сцената, на варненската сцена. Ми е първия партньор в дебютната ми роля. Много се радвам, че ще припомня на телевизионните зрители Илия Пенев. Тук сте в протокол от едно заседание. Да. Какво си спомня за Илия Пенев като партньор? Ами, като партньор най-прекрасен, най-всеотдаен и не само като партньор, и в живота, разбира се, беше един сияен, великолепен човек. Но си имал удоволствие да играеш и с Веско Цанев. Да. Този шемет на Варненската драма, който сега се вихри в Сатиричния театър. Да. Тук Това е в Лисицата и грозето на Фигейредо, скоби Езоп.
А с това беше първата постановка в Римски терми. Открихме театър Римски терми с тази постановка. Така изпуснах и още една знакова твоя. Да. Сеньора Капулети в Ромео и Жулиета. Не успя да бъде Жулиета. Не, Жулиета и никога не съм Никога мечтала не си да искала. бъда. Не. Добре. Случайно ли стане актриса? Не, никак не беше случайно. Аз съм орисана да бъда актриса. Да, На сериозно. каква възраст усети театъра, магията? Не, аз не случайно казвам, че съм орисана така да бъда, защото като току-що проходила и проговорила, моята майка видяла, че имам много силна памет и желание и възможност за имитация на хората, на нещата. И това съм го правила като малка. И майка ми ме насърчила. Тя ми е първия режисьор. На 5 години бях за пръв път на сцената с едно дълго стихотворение. И така тръгнах и това ми е било винаги нямаше желание. ли някакви школи с преподаватели? Школи? Варна е популярна с толкова много актьорски школи. Аз не съм варненка. Аз Къде си? от София. Софиянка, която... Ти ме изненадваш ме, да? Направо ми изненадваш. Още познавам, не, ти ме всъщност изненадваш. не те познавам. Аз съм варненка вече 40 години. Но инак съм от София. По разпределение ли се появи По разпределение, да. А ученичка на кой преподавател си? На Филип Филипов. На Филип Филипов. Този мастодонт във Витис. И като се появи във Варна, как те приеха? Приеха ме така, че сега аз си мечтая по същия начин. Не си мечтая, а искам и се старая по същия начин да приемам сегашните млади. Така с отворени обятия, с такова добро чувство всичките актриси и актьори, разбира се, които бяха на моята възраст сега, аз, която съм. И аз наистина сега срещам младите с същото нещо. Тодор, ти много приятно ме изненада с една твоя роля, която най-малкото съм очаквал, че си в състояние да изиграеш. Коя е тя? И паралела го правя не случайно с Невена Коконова и Момчето си отива, където няма нито една реплика. Ти имаш това присъствие в Паметта на водата. Като Стоян Радев ГК прави главоломен спектакъл. И не случайно за него няма билети. Да. И си играе вече 3-4 сезон. Как прие тази роля на мълчаливата майка? Тази, която витае навсякъде в спомените и само се усмихва или укорява, или просто преминава като вятър. Тя е мълчалива само за ушите на публиката. Но инак крещи, не спира да приказва. Доволна ли си от тази роля? Много. Това е една страхотна роля, страхотна задача за работа. И подобна роля се появяваш и в Свекърва. Това пък е хита на варненската сцена последните години. Там тази роля е привнесена. Няма я по автор. Знам. Да, това знаеш. Явно Стоян Радев съзнателно тъкътка по този начин. Да. Свекървата на свекървата, така да се каже. Да, свекърва след свекърва. Тоест, кръговрата на живота, на взаимоотношенията, това е. Логично да те попитам, размин ли си с някоя роля, която много искаш да играеш, ами ти я дадоха? Не мисля, не. Не? Нямала съм роля, за която да си мечтая, дано да изиграя, или пък, нали, да не съм и дали. Не. А как приемаш разпределението? Заповедта е в коридора, всички минават, защото знаят, че днес ще се разбере кой какво ще играе, четеш и... Сега, ако кажа, че ми е било все едно коя роля... Разбира се, кажи си огорченията, радостите. Разбира се, че съм искала и по-централни, така да ги кажем, нали, роли. Но когато съм получавала по-малка роля, отговорна или даже и доста по-малка роля, аз съм давала всичко от себе си. За мен тя е била центъра
на действието. И съм влагала уменията си, желанието си, волята си, работата си, енергията в това. А как си Тоест не усещала, съм се предавала. как си усещала партньорите си? Знам, че не винаги актьора до тебе е добър като човек. Партньорството е, може би, най-важното нещо в драматичния театър. Партньорството. Защото ако не усещаш верните топли очи на човека до тебе, ръката, която да може да се опреш на нея, е ужасно. Сам е много трудно на сцената. Аз мога да се похваля, че съм имала много добри партньори. Много добри партньори. И се надявам, че... Че ти си била добра аз съм била добра. партньорка. Да. През тези години Така имаш е. ли някакви гафове? Да забравиш текст, да подведеш партньор, да закъснеш за сцената. Да, имало е. Не да подведа, не, но да забравиш някоя дума. Веднага намираш какво да кажеш. Да, ужасно е. Или да речем забравен реквизит на сцената, да се внесе. Веднага трябва да съобразиш как да го внесеш или нали, какво да направиш. Или ако някой друг партньор, защото партньорът ти пропуска, нали, усещаш, че забравя реплика, веднага как да направиш така, че да не се разбере, да помогнеш да каже. Но обикновено става така, че ти си мислиш, че другия е сгрешил, но се оказва, че грешката е била твоя. Че признавала ли си твоите грешки? Дали съм ги признавала, разбира се. Това е много Защо да не ги признавам? А умееш ли да се извиняваш? Да. Ако обидиш някой, ако сбъркаш? Не обиждам. Не обиждаш? В смисъл, да. Замълчавам си, но думи, които убиват, не са в твоя употребявам. речник. Не. Добре, 95 години варенска драма, ти 40 години, 40 сезона си във Варенския театър. Ако трябва да затвориш очи и да ми отговориш на въпроса, кои са твоите 3 знакови роли? Какво откровение ще последва? Бих казала, първата от русата Анжелика в Архангелите ни играят флипер. Това беше първата много Модернистично интересна, поставяне. да, и модерна. И така някакъв друг старт ми даде в театъра. Сега се сещам за Бернарда Алба. Там беше жестока. Кралица Елинор в Бастърд. Не мога да пропусна. И много има. Всяка е любима, разбира се, но тези е и така, като казвам. Добре, извън ролите, каква жена е Теодора Михайлова? Скучна. Скучна? Да. Защо? Почива си от ролите просто. Почива си от ролите. Има един не много голям кръг от приятели, верни приятели. Не обичам много шумните събития. Затова казвам скучно. Така някак си тишината в тишината се чувствам добре. Има актьори, които никога не искат да се разделят с сцената. И не се съобразяват с нито възраст, нито с финансови, нито с духовни проблеми и кризи. Просто искат да играят до. А други си казват, трябва да спра в момента, в който усещам, че съм необходим, потребен и спират. И казват, това е последният ми спектакъл. В тази посока ти притесняваш ли се от финала на актьорската си кариера? За притеснение не може да се говори. В смисъл, че докато имам сили, докато мога и докато не ставам за смях на сцената, за смях за подигравка, бих искала да бъда. Но предполагам, че ще усетя момента, в който сама трябва да реша да сляза, ако до тогава продължават да ме искат на сцена. Сигурно ще иска, защото след като почти във всяка пиеса играеш във Варенската драма. А усещаш ли публиката? Признателна ли си на нея?
Разбира се, че публиката е един от най-важните партньори на артиста. Ако е празен салона, какъв е смисъла на... Нещо те прирязва отвътре. Да. Свикли ли с Варна през тези години? Да. Варна ми е любим град от детството, защото моите родители са варници. И всяко лято съм била тук на море, така че си е мой любим град. И без друго. 40 години вече живея тук. Варненка съм. Осъзнаваш следата, която си оставила? Да. Да. Добре, финална реплика. Финална реплика. Знам, че имаш натрупани чувства, натрупани вълнения. Благодарност, ако щеш. Все пак си Теодора Михайлова. Не знам, мисля, че можем да завършим с кредото, което ме води и продължава все още в живота и в театъра. Добре е да си важен, но по-важно е да си добър. Да си добър. Да. Това е великолепен. Във всякакво отношение. Реплика от пиеса ли е? Не. Твое житейско кредо. Да. Много е важно да бъдеш добър. И да се раздаваш. А ти го правиш през целия си съзнателен живот. Теодора, благодаря ти за тези откровения и ти желая още успехи в храма на Мелпомена. Не си случайна актриса и не се предавай. Не пукна проблемите. Никакво предаване. Ето ръката ми сърдечно, благодаря ти. И аз ти благодаря. Уважаеми телевизионни зрители, това се случи в Минути за култура. Този понеделник, който посвещавам на варненската драма по повод 95 години от създаването й. Очаквайте следващият понеделник Грациела Бъчварова. И това няма да е случайно.